Пейте на Господа нова песен, пейте на Господа всички земи, пейте на Господа, благославяйте името Му, благовествайте от ден в ден извършеното от Него избавление, възвестявайте между народите славата Му, между всички племена чудесните Му дела. Защото Господ е велик и твърде достохвален, достопочитаем е повече от всички богове, защото всички богове на племената са нищожества, а Йехова е направил небесата. Пред Него са блясък и величие, сила и красота в светилището Му. Отдайте на Господа всички родове на племената, отдайте на Господа слава и сила, отдайте на Господа славата, дължима на името Му. Принесете приноси и влезте в дворовете Му, поклонете се на Господа в свята премяна, треперете пред Него всички земи, кажете между народите, Господ царува, а и при това вселената е утвърдена, за да не може да се поклати. Той ще съди племената с правота. Нека се веселят небесата и нека се радва земята. Нека бучи морето и всичко, което има в него. Нека се развеселят полетата и всичко, което е на тях. Тогава ще пеят с радост всички дървета и гората пред Господа, защото Той иде. Защото иде да съди земята, ще съди света с правда и племената във верността си. Господ царува, нека се радва земята, нека се веселят множеството острови, облак и мрак са около него, правда и съд са основа на престола му, огън излиза пред него и изгаря противниците му отвред, светкавиците му осветляват вселената, земята вижда и трепери. Планините се топят като восък от присъствието Господне, от присъствието на Господа на цялата земя. Небесата възвестяват правдата Му, и всичките племена виждат славата Му. Нека се посрамят всички, които служат на изваяните идоли, които се хвалят с кумирите. Поклонете се на Него всички богове. Чу Сион и се развесели, и юдовите дъщери се зарадваха, поради Твоите справедливи отсъждания, Господи. Защото Ти, Господи, си високопоставен над цялата земя, превъзвишен си над всички богове. Вие, които обичате Господа, мразете злото. Той пази душите на светиите си, избавя ги от ръката на нечестивите. Светлина се сее за праведния и веселие за онези, които са с прави сърца. Веселете се в Господа, вие праведни, и възхвалявайте спомена за Неговата святост. Псалом. Пейте на Господа нова песен, защото Той извърши чудесни дела. Неговата десница и Неговата свята мишца Му спечелиха победа. Господ изяви победата си, откри правдата си пред народите, спомни милостта си и верността си към Израелевия дом. Всички земни краища видяха спасението, извършено от нашия Бог. Възкликнете към Господа всички земи, запейте и се радвайте, да, пейте хваления, славословете Господа с арфа, с арфа и глас на псалмопеене, с тръби и със звук на рог. Радостно викайте пред царя, Господа, нека бучи морето и всичко, което има в него, вселената и онези, които живеят в нея, реките нека ръкопляскат, нека се радват заедно и хълмовете пред Господа, защото иде да съди земята, ще съди вселената с правда и племената с правота. Господ царува, нека треперят племената, Той обитава между херовимите, нека се потресе земята. Господ е велик в Сион и издигнат високо над всички племена, нека славословят Твоето велико и страшно име. Бог е свят и силата на царя обича правосъдие, Ти утвърждаваш правота, Ти извършваш правосъдие и правда в Яков. Възвисявайте Господа, нашия Бог, и се кланяйте пред подножието Му, Той е свят. Мойсей и Аарон бяха между свещениците Му и Самуил между призоваващите името Му. Те призоваваха Господа и Той ги слушаше. В облачния стълб Той им говореше. Те опазиха свидетелствата Му и наредбите, които им даде. Господи Боже наш, Ти си ги слушал, Ти си им бил Бог опростител, макар че си въздавал за делата им. Възвисявайте Господа нашия Бог и се кланяйте в святия Му хълм, защото Господ, нашият Бог, е свят.
Хвалебен псалом. Възкликнете към Господа всички земи, служете на Господа с веселие, елате при Него с радост. Познайте, че Господ е Бог. Той ни е направил и ние сме Негови, Негов народ сме и овце на пазбището Му. Влезте в портите Му със славословие и в дворовете Му с хваление. Славословете Го и благославяйте името Му, защото Господ е благ. Милостта Му трае до века и верността Му от род в род. Виното е присмехулник и спиртното питие е крамолник, и който се увлича по тях е неблагоразумен. Царското заплашване е като рев на лъв, който го дразни, съгрешава против живота си. Чест е за човека да страни от препирни, а всеки безумен се кара. Ленивият не иска да оре поради зимата, затова когато търси във време на жътва, няма да има нищо. Намерението в сърцето на човека е като дълбока вода, но разумен човек ще го извади. Повечето хора разгласяват всеки своята доброта, но кой може да намери верен човек? Децата на праведен човек, който ходи в непоручността си, са блажени след него. Цар, който седи на съдебен престол, пресява всяко зло с очите си. Кой може да каже: очистих сърцето си, чист съм от греховете си? Не еднакви грамове и различни мерки, и двете са мерзост за Господа. Даже и детето се изявява чрез постъпките си, дали делата му са чисти и прави. Слушащото ухо и гледащото око, Господ е направил и двете. Не обичай спането, да не би да обеднееш. Отвори очите си и ще се наситиш с хляб. Лошо е, лошо е, казва купувачът, но като си отиде, тогава се хвали. Има злато и изобилие скъпоценни камъни, но устните на знанието са скъпоценно украшение. Вземи дрехата на този, който поръчителства за чужд. Да, вземи залог от онзи, който поръчителства за чужди хора. Хлябът, спечелен с лъжа, е сладък за човека, но после устата му ще се напълнят с камъчета. Намеренията се утвърждават чрез съвещание, затова с мъдър съвет обявява и война. Удумникът обикаля и открива тайни, затова не се събира и с онзи, който отваря широко устните си. Светилникът на този, който злослови баща си или майка си, ще изгасне в най-мрачната тъмнина. На богатство, което бързо се придобива първоначално, светлината няма да бъде благословена. Не казвай: ще въздам на злото, почакай Господа и Той ще те избави. Различни грамове са мерзост за Господа, и неверните везни не са добри. Стъпките на човека се оправят от Господа. И така, как би познал човек пътя си? Примка е за човека да казва необмислено: посвещавам това, и след като се обрекал, тогава да разпитва. Мъдрият цар пресява нечестивите и докарва върху тях колелото на вършачката. Духът на човека е светило Господне, което изпитва всички най-вътрешни части на тялото. Милост и вярност пазят царя, и той поддържа престола си с милост. Славата на младите е силата им, и украшението на старците са белите им коси. Бой, който наранява, и удари, които стигат до най-вътрешните части на тялото, очистват злото.